Митов, влизаме сега в коментар веднага и то по първо по този въпрос и по това изявление, заедно с моите гости. Тончо Краевски, който е тук при мен. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И Георги Киряков, когато включваме на пряката ни линия. Здравейте, господин Киряков. Здравейте. Сега, първо давам на вас думата в студиото, господин Краевски. Първия ви коментар. Какво научихме от Даниел Митов, извън обаче това, което той каза? Тоест, между редовете, какво виждаме? Освен, че е разочарован Митов от позицията на ППДБ, които не са ги подкрепили, а са подкрепили президента. Обърна се даже към президента Румен Радев и каза, мога да ви успокоя, ППДБ ви подкрепят. И че отговорността вече не е на Главчев, а е на президента Румен Радев, който очевидно се намесва в процеса по избор, назначаване на служебни министри. Най-напред, каква е позицията на ППДБ по този въпрос? Няма значение от гледна точка на Конституцията, защото това правителство е служебно, а не парламентарно. Те не събират мнозинство, за да избират господин Митов за министър. Важно в случая е постигнатото съгласие между служебния министър-председател и президента. Президента Радев беше казал поначало, че ще даде възможност за съставяне на правителство на който иде от този кратък списък, който е даден в Конституцията, който би се съгласил да го направи. Господин Главчев беше, мисля, единствения. Тоест, президент се придържаше към тези охранителни функции, които са му дадени в новата редакция на Конституцията. Избра първи от списъка, който може, и каза, че ще приеме без коментар правителството, което му бъде дадено. И никой не разбра, поне аз не разбрах, защо премиера Главчев предложи най-напред един кабинет, включително с този външен министър, който сега искат да сменят. След няколко дни казаха, че всъщност искат да го редактират този кабинет. А ако поначало беше внесено името, вероятно, дори на Даниел Митов, с който Румен Радев очевидно има някаква история на лоши взаимоотношения, той вероятно ще да го приеме без коментар, защото той искаше, най-много държеше на това, да задържи неутрална политическа позиция и да каже, вие си направихте промените в Конституцията и сега управлявайте както искате, аз не нося отговорност за служебния кабинет. Но когато след няколко дни те искат него да редактира служебния кабинет, това означава да го вкарат в игра с себе си и той естествено, че няма да се съгласи да направи това. Не само защото става въпрос за Даниел Митов, а просто защото ако той започне по желание на господин Главчев да заменя при това с ярки политически фигури хора в кабинета, това означава, че той отстъпва от първоначалната си позиция, че той просто възприема охранителна функция, ще приеме кабинета, който те са назначили и няма да влиза в игра с тях. А по този начин те го вкарват в политическа игра. Добре, господин Киряков. Беше ясно, че ситуацията ще бъде използвана и със служебния кабинет, и с пререканията между президента и партиите в парламента, ще бъде използвана с предизборни цели. Само че тук се пропуска два важни факта поне. Единият е, че служебният кабинет не може и не трябва да променя външнополитическата линия на страната. Служебният кабинет има една определена задача. Направен ли е според вас такъв опит? Доколкото прочетох информациите от участието на сегашния външен министър в една среща по инициатива Три морета, е направен такъв опит да се промени досегашната външнополитическа ориентация на страната, макар и доста нюансирано, макар и доста завуалирано. Това е първият ми коментар, че не бива служебно правителство, което има една единствена задача да гарантира честни и прозрачни и справедливи избори, т.е. да няма манипулации, да няма купуване на гласове, да няма съмнения дори за това, че изборите са протекли по някакъв начин, освен по единствения възможен, т.е. справедливия. От тази гледна точка, служебен министър на външните работи не може по никакъв начин, независимо къде участва, да променя външнополитическата линия на страната. Това е първия коментар. Вторият е, че служебното правителство не е на тази или онази партия, не е на президента, не е на Главчев. Служебното правителство е на хората. Министрите трябва да служат на хората, а не на партийни лидери, не на фракции, не на партии, които в момента участват в работата на парламента. Не мога да ги нарека мнозинство, не мога да ги нарека народни представители, защото в момента те не изпълняват напълно
функциите на народни представители. А по отношение на думите на Митов в посока на ППДБ за подкрепата, която те дават на Румен Радев, имате ли някакъв коментар и всъщност това пак ли е част от неформалната предизборна кампания? Няма как да се избегне това наблюдение, че това е част от предизборната кампания, която тече от невъзможността да се осъществи ротацията. Тоест от тогава започнаха тези нападки между двете политически сили и тогава вече стана ясно, че всъщност ще се върви към предсрочни избори. Какъв е хода на събитията? Това е, няма да се коментира. Какъв е хода на събитията от тук нататък, господин Краевски? Нямаме указ все още подписан. Очевидно обаче, Главчев излезе днес от президентството. Много лаконичен, бърз, около 30 секунди продължи изявлението му пред журналистите. Каза, нямаме новина, имаме обаче диалог. Разговорите продължават. Какво очаквате? Ново име или Стефан Димитров да остане на поста си? Ами, пак поставете се в позицията на Румен Радев. Вие сте казали, аз ще приема кабинета, който предложи господин Главчев, приемате кабинета, който предлага той и казвате, това е неговия кабинет, не е моя, аз не нося отговорност за него, по новата редакция на Конституцията. След което, ако започнете заедно с господин Главчев да сменяте министри всяка седмица, става ясно, че вие се намирате в игра вече политическа и сте ангажиран с господин Главчев. Защо да го правите? Това ще бъде най-голямата, най-лошата възможна имиджова щета, която президента може сам да си нанесе. Защо да го прави? Господин Киряков? Аз се връщам на основната си теза, че тук става въпрос за хора, които се назначават в името на нещо. Никой не ги е поставил тези хора там да си играят на развален телефон, нито пък да си прехвърлят отговорността кой за какво е виновен и кой каква отговорност носи за управление или за нежелание да се управлява дадена ситуация или дадени събития. Не мога да разбера тази безотговорност изобщо на всички политически играчи на политическата сцена, които отказват да носят отговорност за своите действия и се опитват на втори план да прехвърлят отговорността на някой друг. Играта на президента е ясна. Той ще си изиграе до края на мандата си до там, че в края на мандата да има максимум възможности да създаде някакъв политически проект, с който да участва вече на друго ниво при разпределението на власт. То се вижда от много далече. Това минава през много други събития, които ще се случат в следващите години. Но проблема тук е, че от една промяна на Конституцията се създаде ситуация, в която ето виждате какво се случва. Неясно е кой за какво е отговорен, дали Главчев наистина има правото да сменя адхок, т.е. в движение някакви хора, ако не са му харесали, и дали президента пък има правото да блокира такъв тип промени. И тук не е важен баланса, не е важен баланса между отделните играчи, които са 3, 4 или 5 в страната, а е важен баланса да бъде постигнат по такъв начин, че да е в полза на хората и в полза на провеждането на честни избори. На финала на нашия разговор няколко неща чисто хронологично ще ви изброя и ви задавам въпроса, дали всичко това ще се отрази на резултатите на една или друга политическа сила, обаче в конкретика да ги назовете според вашата прогноза. Опозицията изключително много е активна в момента. Имаме агенция Митници, там има такъв народ, здраво са се хванали по отношение на доклади и даже предстои да представят такъв доклад за агенция Митници. Има ли отношение Асен Василев като финансов министър по повод тази спецакция в агенция Митници с всички обвинения? Имаме и бившия вече главен секретар Живко Коцев също с обвинение. Имаме БСП от другата страна, които пък в момента, гледам, че 11.30, в 11 часа започна техния брифинг с доклад за Боташ, твърдейки за сериозна корупция, пропуснати ползи, много пари и удрят по ГЕРБ за това, че пък ГЕРБ не допускат този доклад да влезе в дневен ред на парламента. Оставката на Желязков поиска днес Корнелия Нинова заради промяна в една заповед, ограничаваща по време на предизборната кампания, твърди Желязков, да се използва сградата на Народното събрание не по предназначение за дейността на парламента. Имаме и вот на недоверие, безпрецедентна ситуация срещу служебен кабинет. След всичките тези изброени факти, като действия от страна на опозицията,
Кой би загубил, кой би спечелил? Опозицията ли ще трупа дивиденти, ще губят избиратели пък до скорошното мнозинство или пък нещо друго? Аз не виждам тук, не виждам целите, които си поставят политическите партии за развитието на България, на българското общество. Не виждам целите, които партии си поставят, свързани с влизането ни в Шенген и в еврозоната. Такива цели трябва да се поставят. Нито едно от събитията, които се случват в момента, не подпомага този процес и няма да го подпомогне. Това беше абсолютно предвидима ситуация, предвид нефелните промени в Конституцията, че парламента ще се използва от политическите сили за предизборни цели и че няма вътре да се решава нищо и няма се гласува нищо. Това законодателна програма имат парламента за тази седмица. Някой може ли да каже, някой чувал ли е? Защото парламента, след като оставим да работи, би трябвало да законодателства. А той не законодателства, той си играе на избори. Правилно, господин Киряков насочи въпроса към промените в Конституцията. Всичко, което вие изброихте в тази хронология, проистича от лоши, недомислени, противоконституционно извършени и приети промени в основния закон, които създават първо ситуация, в която до сега не сме имали да има действащ парламент по време на предизборната кампания, което беше беше обяснено, нали, с благородната цел да има непрекъсваемост на законодателната власт, само че нали, виждате това как пасва на менталитета на българската политическа класа, когато тя се озове в парламента по време на кампания. Нали? Те трябва сега да започнат да се полицействат един друг, кой когато говори на трибуната или провежда някакво събитие в сградата на парламента, дали то не е част от кампанията. И по-лошото, което е, не е ясно служебното правителство кой го назначава, кой носи отговорност, кой може да го променя. В предишната редакция на Конституцията от 1991 година този механизъм беше блестящ и ясен. Когато парламента не може да има мнозинство, което да излъчи правителство, той губи легитимност да прави повече промени по изпълнителната власт, влиза в режим на избори, разпуска се и президента, който е пряко избран от гражданите, временно поема изпълнителната власт, като назначава служебен кабинет. А в момента те създадоха едно второ сурогатно парламентарно правителство де-факто, защото то не се назначава по усмотрение на президента. То се избира измежду няколко души, всичките от които омбудсмана, шефа на Сметната палата, управителя на БНБ, председателя на парламента. Всичките те всъщност са продукт на предишни решения на това вече умряло Народно събрание, когато все още мнозинството в него е работело. Тоест, ако не можем за напред да изберем някой председател, нека някой от хората, за които до сега сме имали консенсус да изберем за нещо, той да стане министър-председател. И по този начин да продължи да живее този парламент, който вече е изчерпал легитимност, загубил е жизненост, не може да произведе управление, някой от предишните му назначения на други постове в държавата да го произведем в министър-председател. Обаче вижте, че той това нещо не работи по простата причина, че това е едно формално решение на жизнен въпрос. Това правителство няма в него, този парламент няма в него мнозинство, което да седи за това правителство. И така ще изглежда цялата работа. Благодаря ви много за този разговор. Господин Киряков, ако имате финално изречение. Ами политиците се намират в зала с криви огледала. Аз не знам как се гледат изобщо и дали се харесват, гледайки се, виждайки образа срещу себе си. Дано да излязат от тази зала, защото никак добри времена не ни чакат, ако продължат тази линия на поведение с тази аргументация и с този речник. Благодаря ви. Благодаря ви, господа, още веднъж за този анализ. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите теми. Мисля си за времето и затова направих този лапсус. За времето ще си говорим след малко заедно с Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Кога ще си отидат по-низките температури и кога отново ще стане хубаво и топло време без валежи, ще ни каже тя след малко.